Европейската централна банка запази лихвените проценти без промяна и предвижда първото им намаляване през юни. Еврото спадна до най-ниското си ниво за тази година. Златото удари нов рекорд. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги и подробностите. Европейската централна банка запази лихвените проценти без промяна и предвижда първото им намаляване през юни. Лихвеният процент по депозитите се запазва на 4%, както прогнозираха всички икономисти. Банкерите заявиха, че облекчаването може да започне юни, ако тенденциите останат непроменени. На петото си заседание Европейската централна банка запази лихвените проценти на стабилно равнище, като същевременно даде най-ясния си досега сигнал, че охлаждането на инфлацията скоро ще позволи да пристъпи към намаляване на лихвените проценти. Лихвеният процент по депозитите беше оставен на рекордно високо ниво от 4%, както беше прогнозирано в анкета на Bloomberg. Еврото спадна до най-ниското си ниво за тази година, тъй като сега вече изглежда, че ЕЦБ ще намали лихвите преди ФЕД. Днес общата валута спада с 0,5% до 1 долар 676, което е най-слабото ниво от ноември насам. Еврото е на път да отбележи най-големия си седмичен спад спрямо долара от близо година насам – 1,5%. Това означава и повече стимули за европейския износ. Ето го и пазарният обзор. Държавните ценни книжа поскъпват, а златото достига нов рекорд заради данните за инфлацията, които накараха пазарните участници да намалят залозите за сваляне на лихвените проценти на Федералния резерв. Фьючерсите в САЩ бяха стабилни, след като S&P 500 се повиши в четвъртък, а технологичният NASDAQ 100 затвори с над 1,5% по-високо. Очаква се стабилната икономика да стимулира ръста на печалбите на американските компании, като ключов фактор за това ще бъдат високите маржове на големите технологични компании. Корпоративните отчети в Съединените щати също са на фокус, тъй като днес ще бъдат представени отчетите на няколко големи банки, включително JP Morgan Chase, Wells Fargo и Citigroup. Wall Street прогнозира, че членовете на S&P 500 ще покажат 3,8% годишен ръст на печалбата на акция за отчетния период на първото тримесечие. Това сочат данни, събрани от Bloomberg Intelligence. Печалбите на великолепната седморка Apple, Microsoft, Alphabet, Amazon, Nvidia, Meta и Tesla са на път да нараснат с 38% през първото тримесечие, твърди още Bloomberg Intelligence. Цената на една трой унция злато към 1 часа сутринта по Гринвич е 2402 долара и 80 цента. Петролът отново поскъфа, докато Израел се подготвя за потенциална атака от страна на Иран. Нефтът възобнови ръста си, докато Израел се подготвяше за потенциален удар от страна на Иран или негови проксита, а търговците очакваха доклада на Международната агенция по енергетика за перспективите пред търсенето и предлагането. Цената на петрола сорт Брент се повиши над 90 долара за барел, след като приключи с 0,8% понижение през предходната сесия. Американският суров петрол се изкачи към 86 долара. Съединените щати смятат, че атака срещу Израел е неизбежна в отговор на удара по дипломатическия комплекс на Иран в Сирия миналата седмица. Заплахата от намеса на Иран вероятно ще запази тенденцията за повишаване на цените на суровия петрол за сега. Но неотдавнашното рали може да остане застрашено от консолидация или обрат, ако се избегне по-нататъчна ескалация на геополитическите рискове. Това каза анализатор Saxo Capital Markets в Сингапур. Ескалиращото геополитическо напрежение, включително руските атаки срещу украинската енергийна инфраструктура, стимулира бичата активност на пазара на петролни опции. Суровият петрол е на път да отбележи седмична загуба, но брентът все още е с около 17% по-висок през тази година, отчасти поради съкръщаването на доставките от ОПЕК+.
по-късно днес, Мая ще представи моментна картина на пазара, давайки повече информация за глобалните баланси, които са в фокуса на вниманието, след като миналия месец групата заяви, че пазарите са изправени пред дефицит на предлагането, ако ОПЕК плюс продължи съкращенията си. Износът на Китай е спаднал през март, показват нови данни, което засенчи надеждите, че световното търсене ще продължи да стимулира растежа на втората по големина икономика света. Износът се е свил с 7,5% в доларово изражение през март спрямо предходната година, докато вносът е намалял с 1,9%, съобщи митническата администрация днес. Данните са в противоречие с признаците за подобряване на международното търсене, тъй като продажбите за САЩ и други страни доведоха до продължаващо нарастване на корейския и тайванския износ през март. Експортните цени се понижиха през февруари и тази дефлация означава, че всяко нарастване на търсенето може да не доведе до по-високи печалби за китайските фирми. Цените на китайските производители се понижиха през март за 18-ти пореден месец. Президентът на Съединените щати Джо Байден обеща да подкрепа за Япония и Филипините. Байден е домакин на първата тристранна среща на върха с японския министър-председател Фумио Кишида и филипинският президент Фердинанд Маркос Младши. Байден заяви, че се ангажира с задълбочаване на морските връзки и връзките в областта на сигурността с Япония и Филипините, като увери съюзниците в американската подкрепа на фона на все по-настойчивите действия на Китай в спорните води на Южно-Китайско море. Отбранителните ангажименти на Съединените щати към Япония и Филипините са железни, заяви Байден вчера, преди срещата с Кишида и Маркос в Белия дом. Всяко нападение срещу филипински самолети, кораби или въоръжени сили в Южно-Китайско море ще доведе до прилагане на нашия договор за взаимна отбрана. Той. Филипините при управлението на Маркос заема по-твърда позиция спрямо нарастващия брой китайски патрули в Южно-Китайско море, където двете страни имат претенции. До края на 2024 година е възможно най-малко две публични български компании да извършат двойни листвания на БФБ и Франкфуртската борса. Вече има предварителен интерес за това. Очаквам и най-късно през 2025 година частна непублична българска компания да направи двойно листване на борсите в София и Франкфурт. Това съобщи сутринта доцент доктор Маню Муравенов, изпълнителен директор на Българската фондова борса, в интервю за предаването Бизнес Старт. Двойните листвания на БФБ и Франкфурт ще стават много по-лесно с пускането на новия сегмент Eurobridge. Вижте. Към такива компании се насочваме и те имат възможността да направят едновременно листването и във Франкфурт и при нас. Тоест през Eurobridge на практика компанията се листва на най-високия сегмент на франкфуртската борса, на пазара Ксетра, на който търгуват институционални инвеститори и оборотите са огромни, интересите там са огромни. В същото време процедурата става през България и крайният ефект е листване на двете борси. О.Джей Симпсън, звезда на американски футбол и актьор, който през 1995 година беше сензационно оправдан за убийството на бившата си съпруга в процес, наречен от американските медии процесът на века, почина на 76 годишна възраст. Семейството му съобщи в публикация в социалните мрежи в четвъртък, че той е починал в сряда след борба с рака. Симпсън беше признат за невинен за смъртта на бившата си съпруга Никол Браун Симпсън и приятели Роналд Голдман през 1994 година в Лос-Анджелис, въпреки че беше признат за отговорен за смъртта й в рамките на гражданско дело. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.